расизъм. Аз има бас, рапирам за вас и се кефя. Ти си гаден раз, ходи си у вас. Здравейте всички, това е коледният клип тази година, няма да бъде нищо специално, за съжаление. Няма да като миналата, по-миналата година. Но реших да го направя този клип, просто за да ви пожелая весели празници, си скарате добре, имате много подаръци и така нататък. И също така няма да бъде, нали, просто клип, който ще бъде за Коледа, за тъна, това, това. Ще покажа някои интересни смокове и флашове, гранати евентуално на Dust 2, на CSGO. Защото много от вас, нали, постоянно ме виждат как са към CSGO. И доста хора са ми писали за някакви съвети и така нататък. Истината част не съм чак толкова добър. Също въобще не съм добър. Но знам доста стратегии на Dust 2, доста флашове, доста смокове, които сега ще ги покажа, които можете да ги използвате. Тия неща съм ги научил от гледане на стримове, как играят професионални играчи, от гледане на клипове на професионални играчи, от други клипове, разни пичове, както казват неща. Така че обаче това е комбинация от всичко, което съм гледал, което мога да ви покажа на Dust 2. Първото, което ще ви покажа, как да фанете лонга като контртерорист. Нали знаете, терористите идват от тук, флашват ви отгоре, после ще ви покажа как да флашвате и така нататък. Но първо като контртерорист. Вие сте като контртерорист, трябва да фанете лонга. Понякога двама човека играят на лонга, зависи как се разпределили. И просто заставате ето така, бързо трябва да застанете и се насочвате от лявата страна по средата на слънцето. Мятате смолка. И той пада перфектно на лонг. Бам. И ако искате малко бонус, ще мятате един флаш вътре. И терористите се сдухват, най-много отиват към middle short, нещо такова. Така че това е най-лесният начин да хванете шорт, другия става 5 тук. Можете да метите също и молотов, така малко по-навътре. Вижте къде пада. Всички команди за безкрайни гранати, за летене и така нататък ще ви ги покажа, за да можете да си тренирате вие гранатите. В описанието на клипа ще бъдат, предполагам, всички команди, тук ги вкарвате всички в конзолата, Control V. Опа, Христос Мирински съм написал. Абсолютно нещо, което съм копирал, не знам защо. Явно не съм чел за Христос Мирински. Първо като контратери ще ви покажа нещата. Показах ви тук смок, можете отгоре да метнете флаш, ако искате, да ги спрете, ако вече сте тръгнали. Как да опазите АТО, нали, идват от тук. Да речем, че терористите са вече превзели лонга и вие сте застанали тук на елевейтера, някъде тук сте. И знаете, че идват, защото вашия приятел тук на АТО е застанал и вече ги вижда. И просто мятате това флаш, поп-флаш. Чакате гръмни, бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Виждал съм скрим да го използва професионален играч, така че мисля, че ще ви бъде полезен този флаш, защото ги флашка перфектно тя. Някакво въобще не го очакваш, само така покава си им флаш тук. Цак за една секунда и веднага се взривява при тебе, никакво време да реагираш и просто си флашнат. Друго, като контратерорист, това може да се усети, че може да смокнете шорта, ако искате. Така ще смок. Терористите трябва да изчакат смока или в най-лош случай да застанат от тук, да минат. Не знам, този смок също беше доста лош. Но просто някакъв е такъв смок. Да, ето такъв смок вече е добре. Просто смоквате шорта. Другия вариант е да пушнете агресивно, да смокнете ето тук, да ги чакате с МК или нещо такова. С вашата идеята. Още един, също той е интересен флаш и смок. Не съм, честно казвам, не съм го виждал този флаш или смок от никой. Просто си експериментирах в играта. Да речем, терористите са заложили бомба. И също това може да се направи по различни начини, зависи как искате да го отиграете. Тук има едно ръбче, към което можете да се прицелите. Не мога да ви обясня точно къде, не знам дали е точно тук или тук. Просто ме гледайте как го правя, трябва да го усетите ръбчето. Засилвате се от тук, терористи са онсайд, вие идвате примерно от бето, през сити. Мятате флаша е така, цак. Флашва ги отгоре, цак, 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 цак. С вашата идеята. Можете да експериментирате, метете по-навътре, така нататък. И така нататък. Може също с смок, ако искате да сте нинджа, да направите нинджа дефюз, ако знаете къде бомбата е заложена горе-долу. Мятате го. Смок. Влизате вътре. Цак, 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 цак. Дефюзвате. Аз лично го метам малко по-надясно, защото тук по-наляво, ако метнеш смок, не е въобще смислено. Ако го метнеш ето тук,
Ето вижте, можеш перфектно да се качиш вътре да влезеш в смолка. Ако бомбата е тук да я дефюзнеш без никакви проблеми. Така че да, мисля, че това е доста полезно като смолк флаш и така нататък. Молотовки, които да покажа като сити от тук, да знам, молотовките са някакви елементарни, които просто можете да се сетите преди проблемата, нещо такова. Цак. Не, нещо такова, но... Вижте, склоната идеята. Добре, сега... За мидъл. Първо лонг, шорт, после мидъл. Знаете, че САВП доста често някой ви чака. Повечето кънтертерористи понякога правят, е така. Значи това като цяло е тъпо, защото ако вашия човек САВП-то не знае как да играе и не може да играе, примерно той ще стане ето какъв пълен идиот. И те на шорта може да си минат без никакъв проблем, супер кежуал, никаква информация няма да имаме, пичалите на шорт няма да знае, че идват на шорт. Така че ако искате да сте добър пич с АВП, дори да ви смокнат мидъл по този начин, за в момента нямам АВП да го покажа, но мисля, че си USP-то ще се види също. Заставяте тук най-отзаде и зумвате и ако можете е така да застанете, и зумвате ето тук и примерно ви виждате, че идват терористите и могат да ги застрелите без никакъв проблем. Знам как да купа АВП, ще паузирам да видя дали мога да взема АВП или скаут. Така, взех АВП и да речем, че терористите са ми смокнали, примерно някакъв. Ето тук мидала. Ето това е перфектният смок, който терористите могат да метнат. Не, има и по-добър, ще го кажа после. И като застанете така, със сигурност виждате терористите. Виждате колко малко не се виждат. Ето това тук ви е на шорта самото... самия парапет на шорта. Така че на catwalk, не? Така че можете перфектно да видите терористите, ако са застанали тук. Без никакъв проблем. Така как да минете през мидала, отклоних се малко от темата. Нали, както казах, някой кънтертерористи смоквате по този начин тук. Обаче някои АВП, които играят на мидъл от нашите, не могат да играят правилно на мидъл явно и да, понякога се преебавам. Та, аз смятам, ето смок. Не знам дали ще падне перфектно. Да, за този смок трябва да изчакате доста, но си заслужава. Защо? И защото всъщност можете да преминете на бето, да имате АВП, който да гледа шорта без никакъв проблем, някой през мидъл да влезне вътре в тунела без никой да го забележи всъщност, което е доста яко. Макар че то смок сам по себе си се издава, че някой вероятно ще влезе в тунела. Но ако го метнете и никой не влезне в тунела, да я знам. Ще бъде доста яко. И ще можете да си минете. Другия вариант е най-елементарно, просто флашката е цак, флаш, бум, минавате. Макар че те с АВП-то тук, главно след като ги флашнат, предполагам биха стрелнали. Така че да, според мен този смолк е добър, другия вариант е просто да скочите, да знам, не винаги ще ви оцелят. Или да смолкнете и да изчакате. Можете сами да си намерите вашето смолк, който да използвате, който да ви да хареса, нещо такова. Това не съм го просто всъщност. Всъщност е... Да, пак се вижда шорта от тук. Пак може да си минеш. Но има един интересен смок, който мога да ви го покажа тук за мидъл. Сега се сетих всъщност. Просто някой смоква, ето тази част е тук. Цак. И минавате през смока, като никой от терористите не ви вижда. А този смок също се доста бърз и доста бърз. И на същото време може да АВП-то ви да не седят тук. Ето тук, да ги чака да се покажат. Така, сега за бето смокове. Има един смок, който още преди сте влезли в бето, може да го метнете. Заставате някъде тук по средата на вратата, дигате нагоре, близо до отляво, близо до височината на върха на циганиката отляво, как го обясня точно. И просто мятате. Не, оф, много надясно го мръднах този смок. Е така трябва да. Понеко не се получава. Е това вече смока. Някъде ето. Не знам как да го описа, аз просто съм ги научил на изус смоковете и някъде ето тук трябва да го вдигнете на ето тази, нали, на ето тази линия и на височина нещо сорта на ето тук. Просто опитайте да влезте в тренинг, в смисъл напред напишете просто в конзолната map Dust2 и още докато сте в менюто и си пуснете командите, които ще ви напиша в това и си потренирайте смокове, гранати и така нататък по ваш начин, както ви искате. Нали, след като сте смокнали, тук има, нали, вариант да молотовнете вътре, е там въгъл, ето застават лайнерите с АВП-тата. Другото, което е,
ако нямате смолкове или ако, да знам, ръчнат през смолка, можете да застанете ето тук просто да ги изчакате с нещо, не с АВП, разбира се, просто да ги изнесете, ако не се огледат. Другия вариант е да метнете флаш от тук и да ги изнесете. Също, тук може да метнете флаш. Цак, цак, цак. Другия вариант е да се качите тук горе. Как скача тук горе, някакво може би не знаят, е така скача тук горе. Мятате флаш, мятате граната, мятате каквото си искате вътре. Макар че ще си издадете, предполагам. Ако метнете нещо, но другия вариант просто да ги изчакате отгоре и да ги изнесете. Кое още? Ако терористите са заложили на бето, понякога терористите, ако видите този смок, по-ще го покажа като терористи. Също няма да го показвам, просто ще ви показвам, че този смок е важен, няма да го показвам с някакви рикошети и така нататък, защото не мисля, че е нужно, да я знам. Този смок е някакъв смок, който може да го смокнеш дори от тук, не е нужно да го меташ с някакви рикошети и така нататък, така че не знам, това е просто моя преценка. Та ако видите този смок, се предполага, че терористите могат да от мидъл и от тунела, така че трябва много внимавате. Много хора флашат по ето начин, който винаги го обърквам между другото, докато играя. Ето дори сега не го метнах толкова много. Терористи, да речем, терористите са заложили бомбата вътре в онсайт. И вие си искате да влезнете или примерно да пикнете тук с АВП или нещо такова. Обаче не може, защото терористите ви чакат. Еми, аз ви предлагам ето този флаш някъде. Ето тук трябва да е. Отново ингейм винаги го бъркам. От този път се получи. И цак. Не го оцелих, но сванах ти деца. Флашката веднага се показвате и убивате някой, ако искате. Не, аз пикам отново, ще мога да застрелят. Окей. Друг вариант е, ако сте голям тарикат, да смокнете тук вътре и ако знаете къде точно бомбата. Ако пича заложил точно е тука, може да влезнете и да нинжнете. Аз ще сказвам си пам по нинджа лайната. Така че обичам стреляне от време, флаш смок и така нататък. Но нинджа лайната според мен са големи глупости. И сега понякога печелят рундовете, ама... Да, знам, ако можете да играете като нинджа, окей, няма проблем. Но понякога е много досадно, защото като фелмете и е супер досадно, защото, да знам, дразните всички от твой отбор, де сте могли просто да избиете някой, вместо да се правите на тарикат. Да, като кънтертерорист, има един доста готин смок. Сега не знам дали беше ето тук. Да, ето тук беше. Та, като терористите идват от мидъл и те виждат ето смок, те си викат, окей, тук всичко е смок, но едва ли някой ще ни чака тук, защото сигурно смока го е бутнал назад към бомбсайда. И терористите също няма да минат от тук, предполага се, че няма минат от тук, защото има смок. Така че вероятно ще дойдат до тук и ако смокнете тази част е тук. Така. Можете перфектно да изчакате терористите. Е така на това до тук, може би ето тук е така в смолка, пак се вижда. И да им набиете хедшотовете без да се оглеждат към вас. Доста яко е. Ето тук по-навътре мисля, че е по-ефективно. Та да, това е как да фанете бето. Като контртерористи как да го пазите. Да? Сега като терористи ще ви покажа някои циганийки. Да. Терористите мисля, че има повече неща. Е, най-лесното нещо, което да направите за шорта е просто да метнете така някакси смок. Някъде за мидъл, няма значение къде. И просто минавате, ако АВП-то име идиот. Ако АВП-то не има идиот, трябва да научите смок, който един човек да мине през тунела. Аз го знам по този начин, защото не ми се занимава да го знам с рикошет. Изглежда ми сложно, не ми се занимава. Така че просто един човек минава през тунела. И правят тук не се вижда, разбира се, тук не се вижда, ако той е застанал на АВП-то, тук, на перфектното АВП място, ето тук. Не се вижда, че терористите тук, така че просто мятате ето този смок по някакси, ето такъв начин, так. Оп, с десния бутон на мишката. И както виждате, кънтертерористите от тук не вижда нищо на шорта, какво се случва, вие можете спокойно да се минете. Без никакви проблеми, шорта е ваш до тук. Сега като излезете, тук може да има човек на стълбата, разбира се, вие си знаете. Предполагам се идиоти. Как да пикнете шорт, ако ви чака АВП? С флаш, ето тук примерно. Цак. Може да имат кънтертерорист тук.
Ето тук също може да има контртерористи. И най-гадното циганско място е ето тук, разбирате ли. Е това е най-мангалското място, не ги показах като контртерористи, как да фанете шортно. Е това е най-циганското място в историята. Просто заташат как най-големия мангал и ги чакаш да дойдат. Циганска работа. Всъщност е... Също това може да се, да се контрне, или както е думата там, да се контрира, да, да се контрира може. Като метнете смок по този начин, някакси. Чакайте смока да мине. Смок пада. Пича, който е застанал тук, може да ми лапа пишката. И ако, ако сте големи тарикати, можете просто смоката още веднъж. Чакай, малко по-наляво, малко по-наляво, малко по-наляво. Е така, някакси. И пича, ето с бомбата може съвсем спокойно си застане ето тук и да си я заложи бомбата без, без никой да му пукава нашия отбор. Да, показвах къде може да има контртерористи. Може да има тук контртерористи също, на колата. То ще, ще говоря за колата, защото това е най-мангалското място в целия мап. Да, така се взима шорта. Няма много като цяло идейки за шорта. Дори вариант, като, като минавате през шорта, просто някой сметне смолка е така. Добра идея за тия, които ротейтват от Б. По някакъв начин да ги форсирате да не минават от тук, да знаете. Може ще минат от шорт или от лонг или нещо такова. Така че едно, малко, едно място по-малко да пазите. Сега. Като, като сте терористи, това ще покажа най-лесния смок в историята за лонг, разбирате ли? Най-лесния смок в историята. Форест го прави този смок. Заставате просто ето тук в ъгъла. Ето така. И се насочите на връхчето на, на тази кутийка. Вижте как стърчи тази част от кашончето. Мятате го, без да мърдате, без нищо, просто си насочите мерника на там. Гледай сега смок къде ще падне. Оп. Смока пада перфектно тук и на всичкото отгоре може да си слезете долу в пита. Без никакви ядове. Так, това, всичко под контрол. Може го метнете малко по-надясно, ако искате. Ако искате да сте по-сейф, ето така някакси. Оп. Ако искате специално да ви бъде смолка за, за да това да влезнете в пит. Е така, то пич тук ако е застанал не ви вижда. И може да спокойно вече си скочите в пита, защото тия горе също не ви виждат. Е така, може да се появите тук. Изневиделица, ето виждате, че не се вижда. Така да се покажете на лонга, принципно може да има АВП, като, което е застанало ето тук и ви чака. Най-добре е да се разберете някой човек в флашната отгоре, може би сте го виждали. Предполагам също това всеки трябва да го знае. Заставате тук, флашката отгоре, още някой също флашка веднага след вас. От тук може, от всякъде може, от тук може. От тук също може в движение. Просто, ако сте първи, който се покаже, просто флашката и чакате веднага някой след вас за флашне. Цак, някой флашка, ако контртерористът е идиот и се е показал все още. Го убивате без никакви проблеми, защото е флашнат, разбира се. Та сега. Най-голямата мангасерия е, ето кога е тази кола. Защото много често се случва да играете с такива от вашия отбор, разбира се, ако не сте примейт, ако не сте печове, които се познават. Много често се случва, примерно вие, вие сте първия и ваш сърът тук в пита и се правят на цигани абсолютно целият отбор. И примерно да речем смокване. То смок е важен. Ще ви покажа лесен начин да го правите. Макар че то не е зле, обаче има малко пространство. Добре, ние принцип като играем някой човека, просто някой човека мятаме смолк тук, примерно два смолка мятаме за всеки случай. И виждате, че няма никакво пространство, може да се мине. Той ето играе ето тук, като контртерорист, може без проблем да го, да, да го подминем без никакъв проблем, нали? Сега ще покажа как се оправите с то на колата, който е, защото е голям циганин. Някой от вас ще трябва да пушне малко по-напред да я мятате, фаш е така със засилка, оп. Не, не така. Много добре уметнах. Засилвате се, много малко фреймове вада, много малко фреймове вада и не мога да се насоча. Да, явно няма да се получи днеска това. Явно няма да се получи днеска това. Идете да метнете флаша отгоре. Оле-ле, излагам се. Ето го, перфектно го метнах този път. Идете флаша да падне някъде ето тук за моята мангасар на колата. Пълен кук, който застана тук. Да, да бъде флашнат и да му излезете и да го убиете. Защото, принцип, то, което е на колата, понякога взима евати безплатните килове, защото някой не се оглеждат, някой, да, знам какво. Така че го оглеждат за това на колата. Да ще покажа смолка за
Два смолка също ще ви покажа, един не знам дали се получи, защото не съм го правил от много време. Та най-елементарното, защото си мерника някъдето тук и се засилвате. Е така, цак. И мятате смолка, той пада. Смолква. Тук може още някой да смолкне също, ако искате да смолкнете двойно. Оп. Двоен смолк, минавате без проблем. Понякога смолка пада перфектно, понякога не, трябва да си го тренирате сами. Не, честно казвам, не ми пука дали пада перфектно, защото игра с Влади почти винаги и той също мята смолки. Не ми се занимава да го правим точно всеки път. Та, друг смолк, този не знам дали се получи, защото не съм го правил много време. Би трябва да се получи. Засилваме се и се насочваме ето тук. Трябва да скочим сега така. Цак. Трябва да удари лявото ръбче. Да ще видите къде ще падне този смолк. Трябва да чакаме, разбира се. Цак. И... прави си тъшак с мене тази игра. Прави си тъшак с мене тази игра. Добре, ето така вече трябва да бъде този смолк. Майка ти дева. Окей. Та, нали, показах ви този смолк, тук не съм ви показвал никакъв смолк, не знам за какво говорите въобще, този смолк не знам кой го метна. Идеята ми беше всъщност с този смолк да смолкна Сити. Обаче няма да се получи днес. Или, да видим, нещо се получи, Ето го. Уху! Идете да смолкнем Сити, за да можем да минем, за да може АВП-то на мидъл, който седи е тук супер нагло, да не ни избие. И да. Така минаваме, така взимаме лонга. Тук също може да очаквате кънтертерорист да игра ето тук. На тази позиция също се взимат много лесни килове, като си кънтертерорист. И понякога е трудно да го убиете, защото просто застанал като абсолютен лайнар там. И просто ви чака. Аз понякога мятам молотов, не знам дали никога не знам също дали го оцелва. Но... А този път го мятам малко на така. Малко по... Да, също му взима демидж, също е перфектен този молотов за тази ситуация. Просто го мятам някъде тук с рикошет. То пичето застана тук, просто трябва да се премести, да отида на шорта, да скочи това нова. Така че ато го взимаме, ато е без проблем тук. Та... Сега като сте терористи и сте заложили бомбата, да речем, че сте едно в едно на... И противника ви е контртерорист и застанал на лонга и той е САВП или с който и да бъде. Ако е САВП и вие му се покажете, трябва да сте абсолютен льохман според мен. В смисъл да, окей, убиваш го, окей, няма никакъв проблем, риска е доста голям според мен и... Аз не обичам да взимам риск, обичам да взема тъпия рунд, просто спечелим рунда, без да занимавам с глупости, още взето. Трябва да помислите кое е по-умното нещо, което може да направите, а не кое е нещо, с което може да вземете кил или нещо такова. В смисъл, понякога е по-важно да изчакате бомбата да гръмне просто, отколкото да тръгвате на някой да го убиете и да не можете да го убиете, той да ви убие и да обезвреди бомбата. Та някой е на лонга, това между другото абсолютно винаги го правя, когато съм едно в едно с някой, на който идва от лонг и съм терорист. Заложил съм бомбата. Примерно, най-добре да заложа тук. Ако понякога не залагаме тук, ако заложа тук, малко по-трудно става положението. Най-добре да бъде тук на открито заложена бомбата, да речем. Кънтертерористът тръгва, той примерно някъде на лонга. И аз стрелям, скривам се. Изкачаме тук и просто го чакам и слушам много внимателно, когато идва. Или просто слушам дали ще обезвреди бомбата, като тръгне да обезврежда. И да, понякога... Просто минават кънтертерористи, защото, да я знам, не локват. Едва ли, да я знам, аз също не бих локвал тук, защото очаквам противника ми да е онсайт, в смисъл няма да очаквам да е ето тук противника ми, нали? И си локвам, знам, че тук някъде чакаме, цак, обаче него няма. Гледам, апа, няма. Да, аз всъщност съм ето тук. Чакам го, чувам го добре как идва. И застам точно зад гърба му. Чакам го да се качи горе, минавам от тук да обезвреди. Цак, набивам му лесните глави. Лесните глави и го убивам. Като терорист също можете да смокнете тук. Не тук. Ето тук. Е така. И просто се предпазвате от шорта. Някой може да гледа ето тук. Да речем. Да гледа Сити. На различни неща не ви показвам само гранати като цяло, цели стратегии за шорт лонг и така нататък. Мисля, че ви показах как вземете лонг. Смокове, гранати, това нова. Как след като заложи бомбата да опазите лонга, така че да отидем към бето сега. Като терористи, понякога просто отивате на бето, макар че бето честно казано по-трудно и дори самият аз все още не съм го схванал. Трябва да ви два смолка, два човека, които да смолкнете. Единия, някой ми звъни. Трябва да ви два смолка
Единият смок е доста йоло и се надявам, и все още не знам как да го измисля така, че да бъде по перфектен начин, но единият вариант е първият човек. Флашва. Флаш. Е така. И в същото време, като първият мята флаша, след като флашне, веднага втория се показва и мята смок. Ето тук. Ето тук някъде няма значение да бъде перфектно нещо, така просто нужда да отпреде, за да може този тук Саве Пето и този тук Саве Пето да не ни вижда, да, точно така. Сега идва ред за втория смок, който е от първият човек, който... Значи единия... Ето как изглежда от първият човек, какво трябва да направи. Флаш, веднага вади смока и смоква на абсолютно същото място. Ето така, ето това беше. Елементарно. А вторият човек веднага след това ще просто се показва. Мята смока е тук някъде. Няма че никъде. Може да бъде по-навътре, може да бъде по-навън, както искате. Това флаш смок, глежда се за този тук. И сега. Това на колата, не е нужда да минавате така. Това е много тъпо. След като имате тия смокове тук. Смок. И смок някъде тук, да речем. Не е тук, по-към нас, но схванахте идеята. Просто му скачваме така, цък. Качвам се отгоре и направо го унищожавам, защото да я знам, той седи тук очаква ни да дойме, аз му идвам отгоре, изнасям му главата просто. Писнал ми е топ, нещастният играе тук, убивам го. То сега Пето може да го изнесем от тук, да я знам откъде си поискаме, вече е лесно след като сме метнали тези два смолка. Остават ни още някакво смолка, един смолк е много важен, е този тук. Защото контртерористите ще опитат да минат от тук и това ще бъде тегаво. Сега вече трябва да пазим прозореца, ако можем да го смокнем и него вече всичко е под контрол. Но да речем нямаме смок за прозореца, никой не се сеща смок от прозореца. Има варианта някой застава тук с калашник или нещо, кой само чака. Други вариант е застане тук с пистолета и няма значение също с какво застава. И просто пиква, скача това нова, цак, цак, цак. Може някой сега да пази прозореца от тук. И да, сега идваме за частта с тунела, след като сме заложили бомбата. На мен също не ми пука къде залагам бомбата, някой залага тук, някой залага тук, някой залага тук. Зависи смисъл. За мен няма голямо значение на Бето къде се залага бомбата. НАТО има значение, може да... Да, не показах. НАТО е много важно, ако имате АВП да заложите ето тук някъде. Какво зумах? Ето тук някъде. Ето тук някъде, за да може АВП-то ни да влезне в пит и да пази бомбата отдалеч. Ако разбира се идваме от шорт или ако имаме някакви оръжия, с които не можем чак толкова много да надвием контртерориста, можем да заложим ето тук и да пазим от шорта бомбата, дори без да се показваме. Ето така можем да пазим само две позиции реално, само това ни трябва. Но на Бето всъщност, да знам, няма голямо значение къде си заложил, защото ако някой контртерорист влезне на Бето, просто и успее да стигне до бомбата, просто бомбата е нали, негов сърце, като контртерористите влезе, точно е. Понякога говоря неразбираемо, няма значение, надявам се да разбирате какво говоря. Но да, може да пазите прозореца от тук също, това е най-съща позиция, като се замисля. Та тунела, според мен, не се пази от тук. Или от тук. Защото трябва да има двама играчи на най-съща позиция. Според мен е по-яко, ако някой застане в тунела и пази ето от тук, просто гледа. И ако случайно го убият, ние ще разберем, че има някой в тунела. И просто някой сега Пето ще се обърне към тунела, ще се дръпне назад и ще го убият. Просто Бето се взима много лесно контртерористите, ако терористите не си пазят правилно позициите. В смисъл, като смокнеш вратата, остават реално две позиции. Две позиции остават за примерно 4-5 човек. Просто трябва един да застане тук, да пази, няма значение с какво оръжие, просто да вземе информацията, че до някой тук, бам, мисля, че са лесни хитовете от тук. Някой може да застане кар, примерно, ако голям тарикат, е така да застане. Това е много гадно място всъщност. Ако бомбата също се заложи на тука, е доста готино място. Така че, не знам, тук, дали ще е тук или тук. Според мен всъщност по-добре е тук, но не знам, не мисля, че има голямо значение. Единствената разлика е, че ако остана само то от тунела, е добре да заложена е тук бомбата, защото той не може да вижда за тъгъл реално и този, който е на колата. Така че да, помислете внимателно като залагате бомбата. Друго, което да кажа... Като терорист, още какво? Да, този флаш е доста добър. Този флаш много малко хора го използват, но е много добър. Понякога се преебавате с него. Да речем, контртерористите идват през вратата. И ви застате тук фойла. И флашката.
флаша, вижте къде пада флаша. Перфектно минава отдолу. Те просто излизат бам флаша. Буф, и показват си изнасяте и бррррр, сващате идеята, нали? Окей. Бомбата може да се заложи ето тук, малко е каше, обаче мисля, че вече всички го знаят това място и съмнявам се някой идиот да не може да обезвреди. Също да гледате тук тая циганика, дупката, можете да гледате от тук, е така. Вижда му се главата на кънтертерориста, докато той вижда много малко. Може, разбира се, качите да клекнете нещо такова. Но ето тук е доста добро място, защото вижте, това е. Това е хед левел, перфектният хед левел. Дори да е клекнал е хед левел. Ако е изправен даже малко по-нагоре. Така че да е доста добро място това за снайпване или за каквото и да е, просто да знаете да гледате дупката. Сега как да направите mid to B? Първо флаш отгоре за АВП-то. Нашето АВП се показва, едно в едно си прави с него, ако искаш, защото другия флашнат, изнасяме го без никакви проблеми. Смок, нещо сорта не е това. Не е нужда да е перфектно, просто да не вижда тия отато. Минаваме от тука, ние сме терористи, другите са от тунела. В тила на врага с Митър Кенеди им правим. От всички страни им идваме на бето и ги изнасяме. Така. Друго често казано в момента не се сещам. Тук флашовете ги показах отгоре. По-трики неща не се сещам в момента, които да покажа. Така че паузирам за малко. А да, сетих се нещо, което всъщност го гледах от скрин. Мисля, че ви бъде полезно с молотовка. Някой ме покани да играем. Може да се виждали някои от вашите съотборници да молотовват ето тук. Или нещо такова. И си викате, що го правят тия идиоти. Всъщност това е доста интересен молотов. Защото вие като молотовнете ето тук. Вие перфектно виждате снайпера тук и така нататък. Виждате снайперите им, които са застанали там. Обаче, от тази гледна точка нека ви молотова как изглежда. Като се става, вижте, почти нищо не се вижда от такова разстояние. Почти нищо не се вижда в тунела. В точното време нищо не се вижда. Виждате пак. От началото се вижда, обаче после става някакво тъмно, нищо не се вижда, както виждате. Едвам се вижда. Така че това е много, много интересен стратегически молотов, който терористите могат да мятат, че да взимат по-лесно снайперите. Сега сетих просто. Може и като контратерористи също го използвате, примерно е тук да молотовнете. Също не знам дали ще проработи в този случай. Да, ще проработи. И вашия снайпер би трябвало да вижда по-добре. Ще им също. Това не съм го пробвал сега. Молотов тука. Да, вижда се горе. Не, също нищо не се вижда. Нищо не се вижда. Въобще не ме слушате какво говоря. Тук ще го експериментирах просто. Да, показах ви всички възможни неща, които знам на DS2. Не, може би има още, но в момента не се сещам. Този клип го правя специално за хората, които играят CSGO скоро или които не знаят смокове, флашове и така нататък. Просто ви ги показвам тия неща, за да опитате и вие. За да се подобрите малко в играта. Ако искате, разбира се. Аз постоянно ги тренирам тия неща, за да се подобря в играта, защото така иначе не съм много добър. Другото нещо, което е тренирайте си ейма, тренирайте си стрелянето. Това е весела Коледа ви пожелавам. Този клип стана много дълъг, не стана много коледен. Но да, не бях снимал на CSGO нещо такова, което е туториал. Ако ви харесват тия клипа, мога да покажа на други мапове такива неща, които знам. Мога да ви бъда полезен. Надявам се. Така че пишете в коментарите, ако искате още такива неща на Inferno. На кой мап искате, просто напишете. Знам на почти всички мапове такива неща. Така че не мисля, че е някакъв проблем за мен. Весела Коледа ви пожелавам отново. Напишете какви подаръци сте получили всъщност за Коледа. Аз честно казвам, получих нищо. Нищо не получих всъщност. Всъщност, за тази Коледа изпратих писмо. Да, това на няколко човека вече го казах. Изпратих писмо на дядо Коледа, че искам АВП Азимов, обаче явно не получих АВП Азимов от дядо Коледа. Но ако вие случайно решите да сте дядо Коледа, можете да ми изпратите на АВП Азимов на трейд линка ми за Steam отдолу. Или да, за някакво оръжие. Може ми изпратите
някакви ESP, които струва 3 цента, може да сте моя дядо Коледа тази Коледа, така че ако искате нещо ми дайте за CS или каквото и да е свързано с Steam, линка в описанието, съм ви доста благодарен. По-нататък ще направя giveaway, нещо като коледен giveaway, обаче ще бъде след Коледа, защото не съм подготвен за Коледа да го направя този giveaway. Ще раздам, предполагам, Fatal 2 и още други неща, които сте ми давали или които аз съм си купувал, които аз съм си купувал главно. Така че ще раздам някои след коледни подаръци. На нова година също ще има стрим или влог или нещо такова, защото ще събираме аз, Влади, Иво, Fire, Хината. За първ път в историята, Fire и Хината. В смисъл с Хината вече сме се виждали, но не снимахме влог. Той дойде в София преди няколко месеца. Имаме снимки, може да покажа някоя снимка. Ето сега, бам, снимка с Наруто Хината. Мене, Влади, Наруто Хината и Warfighter Girl също има тази снимка. Така че да, някои геймери сме се събрали от различни градове на тази снимка. Но сега за първ път на нова година ще събираме аз, Fire, Иво, Хината, Влади. ЗЗФ за няма да дойде тази нова година, за съжаление, защото има работа. Предполагам или не, имаше друга причина, но не мисля, че е подходящо да го кажа в клипа. Мисля, че има работа, не съм сигурен. Така че, да, на всички ни е тъпо, че ЗЗ няма да дойде. Надявам се другия път да дойде и той, защото ще бъде по-забавно. Но да, за първ път ще се видим с Fire сега на нова година, така че това ще бъде интересно. И за първ път ще се напием с Хината. Да. Така че това е клипа. Пожелавам ви весели празници, много весели и прекарате невероятно тази ваканция да дигнете ранг в CSGO. Просто всички желания да ви се сбъднат. И правете каквото знаете. Мен това е съвет. Всъщност, правете каквото знаете. Това е съвет за вас. Ай, ще ви казвам. Правете каквото си искате. Каквото знаете, каквото ви харесва, каквото ви интересува, това правете. Не се занимайте с глупости. Това е моето пожелание за Коледа. Здрави бъдете, щастливи, да имате много гаджета, много путки и така нататък. Това е пожеланието за вас, това са ми пожеланието също за вас. Надявам се да ви е харесал клипа, тези от вас, които не играят CSGO, може да им е бил скучен, но тези, които го играят, предполагам, че им е било интересно. И не се надявам да съм ви показвал нещо ново. Така че да, това е коледният клип. Надявам се да не сте очаквали нещо, кой знае какво, и да съм ви разочаровал, защото предполагам разочароващ клип, не е кой знае какво. Така че да, това е клип, пичове. Така, какво да кажа за чалка, вече всичко съм го казал по 10 пъти за чал. Това е всичко. Просто чал, пичове. Просто спрете гледате клипа вече. Вече свърших вече, нямам какво да кажа. Спрете го гледате. Сега, спрете го гледате. Няма какво гледа повече. Какво гледаш? Нищо няма повече да гледаш. Това е клипа. Добре, сериозно ли има още някой, който гледа клипа по това време, след като вече е свършил всичко? Уоу! Чао! Свърши! Окей, пичага. Ти си най-наглото и досадно копале, щом си стигнал до тази част от клипа. Вече ти казах чао 10 пъти. Спри да гледаш клипа. Просто спри. Пожелах ти всичко. Спри клипа. Свършихме. Окей. Добре, не разбирам, не вменяем ли си? Просто спри клипа. Да, я знам, коментири нещо отдолу, гледай нещо друго. Клипа свърши. Това е. Край. Чао. Аре, къш. Чао. Спри клипа. Чао.